Беше ранна утрин. Исус седна да поучава народа, но тишината бе прекъсната от викове и обвинения. Фарисеи и книжници доведоха жена, хваната в прелюбодейство, захвърлена в прахта, срам, страх, тишина, и те казаха: „Учителю, тази жена е хваната в самия акт, а според Моисеевия закон трябва да бъде убита с камъни. Ти какво ще кажеш?“ Той не отговори веднага, само пишеше в земята. Те настояваха. Тогава той се изправи и каза само едно: „Който от вас е без грях, нека пръв хвърли камък.“ От най-стария до най-младия. Всички се разотидоха. Само Исус и жената останаха. „Жено, къде са обвинителите ти? Никой ли не те осъди?“ „Никой, Господи. И аз не те осъждам. Иди си и не съгрешавай повече.“ Камъните останаха на земята, но милостта се издигна над закона. Исус не дойде да осъди, а да спаси. Той не я оправда, но и подари ново начало. Поука. Всеки носи грях, но само един има правото да съди. И той избра да прости.